Здравейте! Ще искам един голям Биг Мак с две големи картофки и една кола. Нека да е за вкъщи. Благодаря ви. Хей, приятели, а това познато ли ви е? По-скоро да. Колко добре познавате ресторанта, от който се храните? Всъщност, знаехте ли, че основните печалби на Макдоналдс не са нито от бургери, нито от картофки, нито от коли, а от съвсем друга дейност? И тези хора, които успеят да издържат до края на видеоклипа, имам подарък за всички. Приятно гледане, приятели! Макдоналдс днес е най-голямата верига за бързо хранене в света. Американската корпорация прави всичко само за да не губят клиенти. Често променя менюто си, стартира нови колекции и не забравят да харчат огромни суми за реклами. Популярността на Макдоналдс не намалява, но много експерти твърдят, че такава храна е много вредна за здравето на хората. Макдоналдс не искат да имат загуби, следователно толкова много консерванти се добавят към нетрайните печени изделия, че те могат да останат свежи в продължение на няколко години. Една от вълшебните съставки е калциевият сулфат, известен още като гипс, но още по-лошо е амониевият сулфат, който може да причини гадене и диария. Цените на бързите храни растат, а качеството им пада. За цената на обяд в Макдоналдс вие можете да си купите много полезни хранителни стоки в магазина, за да приготвите вкусна супа за цялото семейство. Така или иначе, трябва да си готвите, за да се храните пестеливо. Ясно е, че никой не е мислил, че пържените картофи могат да бъдат полезни. Само за приготвянето му се използва и глюкоза, която бързо се превръща в мазнини и силно влияе върху нивата на кръвната захар. Тези пържени картофи ще ви задоволят, но само за кратко, и следващото чувство на глад ще бъде по-силно от предишното. Трансмазнините са неестествени изомери на масни киселини, образувани по-специално при производството на маргарин и растителни масла. Маргаринът и други модифицирани растителни масла повишават нивата на холестерола и увеличават риска от сърдечни заболявания. Биг Мак съдържа 1,5 грама трансмазнини и отнема 51 дни на организма, за да ги усвои. Златните арки на Макдоналдс според психолога Луис Ческин са фройдитски символ. Това са чифт женски гърди, които карат хората да огладнят, щом ги видят. Макдоналдс продават повече от 75 бургера на секунда, което означава, че те средно продават над 6 милиона бургери на ден. Цялата фастфуд индустрия е насочена към децата, понеже едно дете, когато е доволно от храната, той споделя с майка си, с баща си, с баба си, с дядо си. И в същото време, след 5 дена, когато излязат да се разходят семейно, това дете ще знае: в Макдоналдс правят хубави бургери. Мамо, да отидем да хапнем. Тате, моля ти се да хапнем. Макдоналдс се знаят много добре работата и маркетинга. За никой не е секрет, може би и за някои хора е секрет, че Макдоналдс правят милиони долари годишен оборот от продажбата на своите франчайзи. Какво е франчайз и какво представлява, малко по-напред в клипа ще ви обясня с подробни данни. Във всеки един голям град има по няколко ресторанта на Макдоналдс. Всъщност, колко ресторанта на Макдоналдс има в твоя град? Долу в коментарите може да споделиш. В който ресторант на Макдоналдс да отидете, вкуса на бургера или на картофите, или въобще на всички продукти, които употребявате, ще е един и същ. На пръв поглед това е много странно, но Макдоналдс са го направили. Те наистина имат напълно автоматизиран процес за приготвяне на бургери, което не напразно я прави най-успешната фастфуд компания. През 1970 година американците харчат за тази храна 6 милиарда долара годишно. През 2001 година повече от 110 милиарда. Това е повече отколкото за висше образование, компютри, автомобили, книги, филми, списания, вестници, видеоклипове и музика взети заедно. Защо картофите на Макдоналдс са толкова пристрастяващи? Какво ги кара да бъдат толкова пристрастяващи? Предполагам, че поне веднъж през живота си сте опитвали картофките от Макдоналдс. Всъщност на вас харесват ли ви, пристрастяват ли ви? Долу в коментарите може да споделите. Макдоналдс буквално са навсякъде, в болници, на кораби, пред училища, пред банки, на страхотни локации. Но защо? Защо са на такива места?
Господин Картоф, не толкова отдавна корпорацията увери всички привърженици на вегетарианството, че вместо говеждо месо, пържените картофи се приготвят с 100% зехтин. Само че преди да влязат в фритюрника, картофите се обработват с помощта на малко количество естествен аромат на говеждо месо. Още през 20-те години в региона на Айдахо се развива супер картофена индустрия с топли дни, хладни нощи и леки вулканични почви. По това време американците ядат варени, печени или картофени пюрета. Но постепенно любовта към пържените картофи, рецептата за която президента Джефърсън донася от Франция през 1802 година, се разпространява навсякъде и скоро химиците му подобриха технологията за бързо замразяване. За Рей Крок картофите бяха главоболие и огромен проблем. Популяризацията на хамбургерите са му отнемали много време и тогава Рей Крок, собственика на Макдоналдс, е решил да купим замразени картофи от Simplot. Рязкото смъкване на цените е направило пържените картофи по-популярни и те са започнали да се консумират почти 8 пъти повече. И фермера, произвеждащ картофи с лека ръка, се е превърнал в един от най-богатите мъже и най-големите собственици на земя в Америка. Този възрастен мултимилионер носи каубойска шапка и кара Линкълн с номер Мистер Спут, което означава господин Картоф. А добре, всъщност откъде идват милионните печалби на Макдоналдс, ако не от бургери, картофи, коли, салати? От франчайз. А какво е франчайз? Франчайзът е вид отношение между пазарни субекти, при които едната страна, франчайзоодател, предоставя при определени условия и срещу заплащане на друга фирма, желаеща да развива същата дейност, франчайзополучател, правото да използва разработен и успешен бизнес модел. Да речем, че вие сте купили франчайз на Макдоналдс и сте намерили страхотна локация във вашия град за отваряне на нов Макдоналдс ресторант и сте купили франчайза от Макдоналдс. Първоначално, разбира се, Макдоналдс трябва да одобрят тази локация. Бизнес с недвижими имоти. Защо пък не? Макдоналдс купуват определени земи и когато се появи франчайз партньор на Макдоналдс, Макдоналдс предлагат точно тази земя да бъде купена от Макдоналдс. Следователно се получава, че бъдещият франчайз партньор купува земята и започва да плаща наем на Макдоналдс. И всъщност Макдоналдс печелят и от наем, и от процент от продажбите на бургерите и имат годишна такса. Здравей, много харесах една локация, на много оживено място е и мисля, че доста ще бъде успешен бизнеса. Мисля, че наистина ще успеем да избием рибата. Страхотно място с много човекопоток, постоянно има коли, видимост от всякъде и наистина мисля, че този ресторант ще бъде много успешен. Трябва определено да ми се доверите и да отворим новият ресторант на това място. Ао, не, ти с мен шегуваш, нали? Преди 2 месеца купихме земя, но там няма нищо. Ще построиш Макдоналдс и ще плащаш наем на нас. Наем ще плащаш на нас. А всъщност защо ще купувам ваша земя, като аз вече имам готова локация? Ти искаш ли да отвориш ресторант на Макдоналдс в твоя град? Тогава, ако искаш да отвориш ресторант в твоят град, трябва да приемеш нашите условия. Ако не ги приемеш, това е всичко. Чао! Добре, съгласен съм. Съгласявам се. През 2019 година Макдоналдс притежава 7% от своите ресторанти, които са им донесли 47% приходи на компанията, а останалите 93%, които се явяват франчайз, са обогатили фирмата на цели 53%. От собствените си ресторанти, които са 7%, на Макдоналдс са им докарали 9,42 милиарда щатски долара, а партньорите им, които съставляват 53%, са обогатили фирмата с 11,6 милиарда щатски долара. Но не бъркайте доход с печалба, защото са две различни неща. Макдоналдс имат постоянни ежемесечни разходи за оборудването, заплати, данъци и в крайна сметка от 9,42 милиарда щатски долара на тях им остават чисти 1,5 милиарда, а всички франчайзи, които съставляват 53% от 11,6 милиарда щатски долара, 10 милиарда от тях са печалба. Когато се отваря нов ресторант на Макдоналдс в определен град, той трябва да има отстояние от предходния обект, т.е. двата обекта да не са един до друг. А всъщност, забелязвали ли сте, че Макдоналдс винаги във всеки един град са на страхотни места?
на оживени места, с човекопоток. Всъщност във вашия град къде се намира Макдоналдс? На оживено място ли е? Има ли човекопоток? Има ли видимост? Долу в коментарите може да споделите вашето мнение. Всеки ден 1/4 от възрастните американци вечерят с фаст фуд. Те просто не могат да избягат от бързата храна. Макдоналдс днес отговаря за 90% от новите работни места годишно. Всяка година в компанията започват работа милиони души, но това, че е най-големият работодател, не означава и че е с най-високи заплати. Средно статистически американец яде 3 хамбургера и 4 порции картофи всяка седмица. Всеки 8-ми работник в САЩ някога е работил в Макдоналдс. 2/3 от всички работници в заведенията за бързо хранене са под 20 години. Те работят с много малко заплащане, като извършват прости операции. През 1958 година в Макдоналдс се появява първата инструкция от 75 страници, която описва подробно процедурата за всички действия за приготвяне на храна и как се общува с клиентите. Днес такава книга има 750 страници и се нарича Библията на Макдоналдс. Дълго време менеджерите на Макдоналдс са научени как компетентно да хвалят подчинените си и да създават илюзия за тяхната незаменимост. Това е по-евтино от повишаването на заплатите. Нараняванията сред младия персонал са 2 пъти по-високи от тези при възрастните. Всяка година 200 000 души са осакатени на своите работни позиции. Освен това, бързите храни често са обект на грабежи, главно от същите тинейджери, които са работили или работят там. Всеки месец умират на работа между 4 и 5 души. През 1998 година в САЩ са били убити повече работници в ресторантите, отколкото полицаи. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Аз бях Айхани Инфая. И както в началото на клипа ви обещах подаръка. Подаръкът е моята първа електронна книга "Как да станете популярни в Facebook". За да я получите, долу като коментар напишете "Аз искам тази книга" и вашият имейл, лайк на този видеоклип и се абонирайте за моят канал с камбанка. Благодаря ви, приятели, и съвсем скоро очаквайте много нови интересни видеоклипове. Чао, приятели, и до скоро!